Здравейте, скъпи зрители, и добре дошли отново в канала, който винаги ви информира за най-важните промени, засягащи вашето финансово благосъстояние и права. В наши дни много от вас, скъпи пенсионери и вашите близки, живеят с тревога и несигурност за утрешния ден. Постоянно се чудите как да свържете двата края, как да покриете растящите разходи за храна, лекарства, комунални услуги, които сякаш не спират да вървят нагоре. Чувствате се забравени, а всяка вест за възможна подкрепа звучи като лъч надежда в мрачното ежедневие. Виждам коментарите ви, разбирам притесненията ви и знам колко е важно всяко допълнително левче за вас. Днес обаче имам информация, която е не просто важна, а критично важна за буквално всеки един от вас. Става дума за решение, което може да промени съществено месечния ви бюджет и качеството ви на живот. Не пропускайте нито секунда от това видео. Гледайте го до край, защото само така ще разберете всички детайли и ще можете да се възползвате максимално от тази нова възможност. Преди да започнем с подробностите, които наистина могат да променят много за вас, ви призовавам да натиснете бутона "Харесва ми" под видеото, защото това помага на информацията да достигне до повече хора. И разбира се, абонирайте се за канала, за да не изпускате никога подобна жизнено важна информация, която директно засяга вашия джоб и вашето бъдеще. Сега нека преминем към същината, какво се промени и какво всъщност означава това за вас. До сега системата за пенсии в България, макар и сложна, беше до голяма степен автоматична и базирана на стаж и доход, което е логично. Ежегодното усъвременяване и индексация по така нареченото швейцарско правило помагаха до някъде, осигурявайки някакъв минимален ръст на пенсиите, но много често тези увеличения не успяваха да догонят реалната инфлация и поскъпването на живота, което всички ние усещаме в ежедневието си. Мнозина от вас се чувстваха онеправдани, особено тези, които са работили десетилетия наред на тежък и отговорен труд, влагайки целия си живот в развитието на страната, но поради ниски заплати през определени периоди, които не са били достатъчно високи, за да осигурят достойна пенсия или други специфични обстоятелства, пенсията им оставаше на ръба на минималната, а понякога дори под нея, което е абсурдно. Държавата досега се опитваше да компенсира с минимални пенсии, социални пенсии или други добавки, но те често не покриваха нуждите. Сега, скъпи приятели, имаме ново важно решение, което буквално току-що беше прието и ще влезе в сила в най-скоро време. Може би сте чули слухове, но днес ще ви дам цялата истина. Това не е просто поредната индексация, която обикновено представлява минимално увеличение, което бързо се стопява от инфлацията. Това е целенасочена надбавка, създадена да подкрепи именно онези пенсионери, които са допринесли много на обществото през целия си трудов живот, показвайки лоялност и трудолюбие. Но днес изпитват сериозни финансови затруднения, въпреки своя значителен осигурителен стаж. Тази надбавка е насочена към социална справедливост и признание за вашия труд, но да, както гласи заглавието ни, има едно условие, без което няма да получите нищо. И това условие не е просто формалност, но то е ключово за целия процес. Нека разгледаме в детайли какво точно трябва да знаете за тази нова надбавка, кой може да се възползва и кой не. Тази надбавка е предназначена конкретно за пенсионери, за осигурителен стаж и възраст. Това е важно уточнение. Не става дума за хора, получаващи социални пенсии, за старост или пенсии за инвалидност. Освен ако те също не са придобили право на пенсия за стаж и възраст, целта е да се подпомогнат хората, които имат дълъг трудов живот. Размерът на надбавката няма да бъде еднакъв за всички. Тя ще представлява фиксирана сума или процент от минималната пенсия, като основната идея е да доведе общия месечен доход на отговарящите на условията пенсионери до определен праг, който е по-висок от сегашната линия на бедност, но все още е под средния доход за страната. Нека условно наречем този праг на достоен живот, за да имаме някаква отправна точка в разговора си. Например, ако прагът на достоен живот е 750 лева и вашата пенсия е 550 лева, вие бихте могли да получите до 200 лева надбавка, за да достигнете този праг. Сега идва най-важната част – едното условие. Всъщност, то е съставено от няколко компонента, които работят заедно като система за филтриране и подпомагане на най-нуждаещите се, но в същото време най-заслужилите. Първият компонент на условието е наличието на пълен осигурителен стаж. Това не е просто минималният стаж, нужен за пенсиониране. Тук говорим за един от най-високите прагове за осигурителен стаж, който се изисква за пенсиониране по общия ред, без да са ползвани каквито и да е преференциални условия за по-ранно пенсиониране или зачитане на периоди, които не са реално отработени. Като например приравняване на висше образование за стаж,
Например, за целите на тази надбавка под пълен осигурителен стаж ще се разбира минимум 35 години осигурителен стаж за жени и 38 години за мъже, независимо от категорията труд. Това е индикатор за десетилетия отдаденост и труд, който държавата най-накрая ще оцени по достоинство. Вторият компонент на условието е свързан с дохода. Общият месечен доход на пенсионера, включващ основната пенсия, всички добавки към нея, както и други декларирани доходи, като доходи от наем, от земеделска земя, от участие в фирми, дори доходи от малък допълнителен труд, ако има такъв, трябва да е под определен лимит. Този лимит е нашият вече споменат праг на достоен живот. Целта е да се подпомогнат именно тези, които, въпреки дългия си стаж, все още не могат да си осигурят нормален живот. И третият, не по-малко важен компонент, активна кандидатура. Тази надбавка не е автоматична. Вие трябва да подадете заявление и да предоставите необходимите документи. Това е критично. Ако не подадете заявление, няма как да получите надбавката, дори и да отговаряте на всички останали условия. Сега да разгледаме кой трябва да се притеснява. Кой трябва да провери и да кандидатства и кой не. Трябва да се притесняват. Да действат незабавно. Ако сте пенсионер с дълга трудова история, например 30, 35 или повече години стаж, но получавате сравнително ниска пенсия. Също така, ако вашата пенсия комбинирана с другите ви малки доходи, например малък доход от наем на гараж, от няколко декара земеделска земя, която отдавате под аренда или от някаква минимална допълнителна дейност, все още е под вече споменатия праг на достоен живот. Именно вие сте целевата група на тази промяна. Не трябва да се притесняват. Няма да се класират за тази конкретна надбавка. Ако сте пенсионер с много кратък трудов стаж, който е позволил да получите пенсия на други основания. Например, социална пенсия за старост, която се отпуска при недостиг на стаж и ниски доходи, или пък някои специфични категории пенсии, които не се базират на пълен осигурителен стаж по общия ред. Също така, ако имате висока пенсия или значителни други доходи, които надхвърлят прага на достоен живот. Тази надбавка не е универсална, а е насочена. Нека да илюстрираме това с няколко конкретни примера, за да стане още по-ясно. Пример 1. Баба Елена е на 75 години. Работила е като начална учителка в продължение на 40 години. Един живот посветен на децата и образованието. Пенсията й е 500 лева. Това е единственият ти доход, живее сама и разчита само на него. Тя очевидно има над 35 години осигурителен стаж, което се квалифицира като пълен осигурителен стаж за целите на надбавката. Доходът ти от 500 лева е значително под нашия условен праг на достоен живот от 750 лева. Баба Елена, ако подаде заявление, ще се класира за надбавката и вероятно ще получи 250 лева месечно, за да достигне общ доход от 750 лева, което ще е огромно облегчение за нея. Пример 2. Дядо Петър е на 70 години. Работил е 37 години като стругар в машиностроителен завод, тежък физически труд. Пенсията му е 550 лева. Той има и малък допълнителен доход от 100 лева месечно от земеделска земя, която дава под аренда на кооперация. Общият му деклариран доход е 650 лева. За мъжете условието за пълен осигурителен стаж е 38 години. Дядо Петър има 37 години. Ето тук е първият казус. Ако законът е стриктен и изисква точно 38 години, дядо Петър може да не се класира. Ако обаче има някаква толерантност или еквивалентност, той може да се възползва. Това е ключов детайл, който ще трябва да се провери в официалните разпоредби. Дори и да му липсва една година стаж, ако дохода му е нисък, той би бил типичен кандидат. Но ако условието за стаж е абсолютно, той ще изпадне. Това показва колко е важно да се прегледат детайлите. В нашия пример, ако все пак тези 37 години се приравняват към изискуемия пълен стаж, дядо Петър ще получи 100 лева надбавка, за да достигне 750 лева общ доход. Пример 3. Леля Мария е на 68 години. Работила е само 15 години на различни места, след което е гледала болни родители. Тя получава социална пенсия за старост в размер на 300 лева. Леля Мария няма да се класира за тази надбавка, тъй като не отговаря на изискването за пълен осигурителен стаж от минимум 35 или 38 години. Тази надбавка не е за нея, макар и да има нужда от подкрепа. Пример 4. Чичо Георги е на 72 години. Той е работил 39 години като инженер. Пенсията му е 800 лева. Допълнително получава рента от апартамент, който дава под наем в размер на 400 лева месечно. Общият му доход е 1200 лева. Чичо Георги има повече от достатъчно осигурителен стаж, но общият му доход значително надхвърля нашия условен праг на достоен живот от 750 лева. Следователно той няма да се класира за тази надбавка. Пример 5. Баба Дора е на 78 години.
Работила е 36 години като шивачка в текстилна фабрика. Пенсията й е 480 лева. Живее с сина си, който работи в чужбина и праща по 200 лева месечно, но тези пари не са декларирани никъде и не се водят като официален доход в България. При кандидатстване за надбавката ще се гледа нейният деклариран доход, който е само 480 лева. В този случай тя ще се класира и ще получи надбавка до прага на достоен живот, защото официалните данни сочат, че е под него. Тук обаче стои моралният въпрос за недекларираните доходи. Важно е да се знае, че за целите на тази надбавка се взимат предвид официално декларираните доходи. Сега да преминем към втората важна част – изключенията от правилата, потенциалните капани и неочевидните нюанси, които могат да ви объркат. Има няколко изключения, които е добре да знаете. Някои специфични категории пенсии могат да бъдат автоматично изключени или включени по различен начин. Например, военните пенсии или пенсиите на бивши служители на МВР и други силови ведомства обикновено имат свои собствени правила за осигурителен стаж и изчисляване на пенсиите. Ако техният пълен осигурителен стаж е дефиниран по различен начин, възможно е те да не попадат в обхвата на тази надбавка или да имат специфични изисквания. Винаги проверявайте конкретното законодателство, отнасящо се до вашата категория. Друг нюанс. Какво става с тези, които са се пенсионирали при специални преференциални условия за по-ранно пенсиониране, например учители, полицаи, миньори, които са се пенсионирали на по-ранна възраст с по-малък стаж, но с преизчислен такъв. За целите на тази надбавка най-вероятно ще се гледа реално отработения стаж и дали той покрива изискването за 35-38 години. Приравнените години могат да не се зачитат, ако целта е да се стимулира дълга кариера по общия ред. Това е детайл, който ще трябва да се изясни с конкретния нормативен акт. Потенциални капани, от които да се пазите. Първият и най-голям капан е пропускането на крайния срок за подаване на заявление. Ако има определен период за кандидатстване, който е сравнително кратък и вие го изпуснете, ще изпуснете и възможността да получите надбавката за съответния период, дори и да отговаряте на всички условия. Следете внимателно обявите на Националния осигурителен институт НОИ. Втори капан – некоректна или непълна документация, липсващи документи, устарели удостоверения или грешки в подадената информация могат да доведат до отказ на заявлението ви. Уверете се, че всичко е актуално и правилно попълнено. Ще говоря по-подробно за документите след малко. Трети капан – недекларирани доходи. Ако декларирате само пенсията си, но имате други значителни доходи, които не са официално декларирани, например големи суми от наем и даване на заем с лихва, или друг неофициален приход и това по някакъв начин бъде открито при проверка, може да доведе до сериозни последствия, включително санкции и необходимост от връщане на получените суми. Прозрачността е ключова и винаги е по-добре да сте напълно честни с институциите, за да избегнете бъдещи проблеми. Четвърти капан, или по-скоро неочевиден нюанс, важно е да се уточни дали прагът на достоен живот се отнася до индивидуалния доход на пенсионера или до дохода на домакинството, в което живее. За целите на нашето обяснение и за да бъде по-лесно за разбиране, приехме, че става дума за личния деклариран доход на пенсионера. Но ако законодателят реши, че е релевантен и доходът на съпругата или на други членове от домакинството, това може да промени картината за много хора. Винаги четете дребния шрифт в официалния закон. Други неочевидни нюанси. Как точно ще бъде дефиниран пълен осигурителен стаж в официалния закон? Ние дадохме пример с 35-38 години. Но дали ще има изключения за хора с първа или втора категория труд, които по закон придобиват пенсия с по-малко години стаж? Вероятно ще има специални клаузи. Какво става с осигурителните периоди, придобити в чужбина? Ако сте работили в държава членка на Европейския съюз или в друга страна, с която България има сключено споразумение за социална сигурност, тези периоди обикновено се зачитат за придобиване на право на пенсия. Но дали ще се зачитат и за тази конкретна надбавка, която изисква пълен осигурителен стаж според българските стандарти? Това е важен въпрос, който изисква консултация с НОИ. И още един важен момент. Тази надбавка може да е предмет на ежегоден преглед и промяна. Не приемайте, че веднъж придобита, тя ще остане същата за винаги. Държавната политика е динамична. Взаимодействието с други социални помощи.
Получаването на тази нова надбавка може ли да повлияе на правото ви да получавате други социални помощи, като например помощи за отопление, целеви помощи за изплащане на енергийни разходи или други социални добавки? В някои случаи увеличението на общия доход може да ви извади от обхвата на други помощи, които са силно обвързани с доходен критерий. Това е деликатен баланс, който трябва да обмислите. Сега, след като разбрахме сложността на ситуацията, нека преминем към най-важната част – практически съвети. Какво трябва да направите вие, за да се възползвате от тази възможност? Стъпка 1. Проверете своята собствена пригодност. Започнете с проверка на вашия осигурителен стаж. Най-лесният начин е да се здобиете с удостоверение за осигурителен стаж УП2 от Националния осигурителен институт. Това е официален документ, който описва всички ваши трудови и осигурителни периоди. Можете също така да погледнете вашето разпореждане за пенсия, което сте получили при пенсионирането си. Там обикновено са описани годините ви стаж. Сравнете този стаж с изискването от 35 години за жени и 38 години за мъже, които използвахме като пример. Важно е да сте сигурни, че покривате това условие. След това изчислете вашия общ месечен доход, съберете размера на вашата основна пенсия, всички допълнителни добавки към нея, както и всички други официално декларирани доходи, които получавате ежемесечно. След като имате тази сума, сравнете я с официално обявения праг на достоен живот, който ще бъде публикуван от НОИ или МТСП. Само така ще разберете дали попадате в критериите по доход. Напишете в коментарите какво мислите за това ново решение, как то би повлияло на вас или вашето семейство. Смятате ли, че условията са справедливи? Вашето мнение е важно, защото именно чрез него можем да оказваме влияние и да търсим по-добри решения за всички. Не забравяйте да натиснете бутона "Харесва ми" под видеото, ако сте намерили тази информация за полезна, и разбира се да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Ще продължавам да ви информирам за всички важни промени, които засягат вашия живот, вашите права и вашите финанси. До следващия път бъдете здрави, информирани и смели в отстояването на вашите права.